И здравейте хора, аз съм Вилката ЛБГ и днес започвам да правя седмичен блог, в който ще коментирам най-интересните неща от седмицата. И сега в този клип, в първия блог, ще коментирам... сега ще ви кажа какво ще коментирам. Първо да кажа кога ще правя тези клипове. Значи те ще се правят по веднъж седмично. Всяка седмица най-интересните неща, които на мен са ми направили впечатление, ще ги коментирам и в коментарите вие ще искам да напишете в коментарите дали вие сте на това мнение, на което съм и аз. Добре, първото нещо е, че някои хора, които снимат, просто не знам защо им идва тази идея. Значи, софиянец, не е толкова голям софиянец, че няма на къде. И почва, когато прави клипче, примерно, на Майнкрафт или на някаква друга игра, и започва да ми говори на меко. Що ми говориш на меко, като си софиянец? Какъв е смисъла? Някой мисля, че те, които снимат, задължително да говорят на меко. Какво е това? Значи за мен това е пълна простотия. Абсолютно не знам вие как мислите. Това за мен е просто не мога да пиша, нямам думи. Това е гадно, в смисъл няма смисъл. Така, второто нещо е хората, които имат повече съба, не знам точно колко, мисля, че над 10 000 съба, им се заплаща за да снимат. И, например, веднага ми идва на мисълта Майнкрафт, че те няма да си я купят, ако не им се заплати. Това е много гадно, защото на тях не им се иска просто да си купят играта. Играта е, не знам, много ме кефи, особено Майнкрафт. Те няма да си я купят, чак като им се заплати, няма за какво си похарчат парите и си купуват чак тогава игрите. За мен това е просто гадно, когато не им стиска изобщо. Това за мен е просто, това е моето мнение. Не знам вие как мислите. Значи може да ми казвате за какво да говоря в клиповете. И това е от този клип, от блога. Това е блог епизод 1, нали, първия. Ще кача другата седмица, сигурно пак във вторник или в начало, или в понеделник, не знам. Може пък и по-рано. И това е всичко от мен. И да, чао.